Здравейте отново, приятели на баскетбола от столичната зала Свети Георги, където започва и второто полувреме на двобоя между съставите на Волтрон и Спортни настилки. След първите 20 минути 37 на 43 за тима в черен спортен екип, с който играят момчетата от Спортни настилки Zoom Design, докато Волтрон с бял спортен екип започна добре, повери с 10 точки, поддържаше аванс до последните няколко минути на втората четвърт, когато съперника направи обрат и излезе напред в резултата, така че мисля, че през следващите две части ни очакват интересни моменти. Съди на тази среща Иван Меториев и Мохамед Алкурди. Съседи в класирането са и двата отбора. Волтрон на седма позиция, на осма е Спортни настилки с еднакъв актив, една победа и по 7 загуби, така че и двата отбора ще се стремят днес към втората си победа в редовния сезон. Кои започват за състава на Волтрон номер 20, виждате топ реализатора Касъров, който и с 20 точки до момента и 8 борби в своята сметка. С номер 6 Божидар Костадинов, с номер 5 е Янко Минков, останалите двама с номер 7 виждам Стефан Якимов и последния от тази петица. Да проследим сега едно много хубаво изпълнение от тройката на неидентифицирания до момента номер 12 Галабин Казалджиев. Рискувам с него. Казалджиев, според моите изчисления, трябва да има вече 10 точки след тази тройка. 37 на 46 за гостите. И те продължават, както и завършиха първото полувреме, със самочувствие. А последният от петицата на домакините с номер 8, това е Илиан Василев. С черни екипи 96 номер е плеймейкъра на Спортни настилки Драгомир Цанов. 12 вече ви казах, надявам се да е Казалджиев. Сега две точки най-после и за домакините. Спряха черната серия 39 на 46. С номер 7 Георги Тилов. Тук бележи Кирилов. Нови две точки за него, който също има 10. 39 на 48. Сега опит за тройка на Якимов. Не само опит, успешна. 12 точки вече има Якимов. По 3 тройки имаха заедно с Касъров. Вече четвърта тройка за играча с номер 7 Стефан Якимов. 42 на 48. Така интересно започва тази трета четвърт. С доста попадения. Тук отново опит на Казалджиев за стрелба от зоната за 3 точки. Хубав пробив, но забрави топката в последния момент. Илиан Василев. Възможност за гостите. Сега Цанов. Оставен абсолютно сам на тройката, но не успява се концентрира, може би, точно преди стрелбата. Тук добре разиграва цялото докосване Касъров. Не толкова окиен, колкото в началото, но пък виждаме сега една хубава тройка от страна на Божидар Костадинов. 45 на 48. Бързо-бързо ступиха аванса от 9 точки с две поредни тройки. Домакините отново Цанов. Този път с помощта и на таблото бележи. 45 на 50 точки. Добра резултатност. Тази среща, въпреки че играят 7 и 8, последните два в класирането на зона Запад Б. Българска баскетболна лига. Тук мал шанс отново за Божидар Костадинов. Атака за играчите в черно с номер 7. Влезе е преди малко. Пропусна цялото първо по време Георги Тилов. Също много опитен. Капитан на отбора. 41 годишен. 188 см. Сега пак най-младия се появява. Виждате, с номер 4 ще подхване атаката. Мартин Младенов, само на 18 години атакуващия гард на Волтрон. Явно има бъдеще. Но все по сериозни мерки взима също ето този играч Касъров, който в началото бележи от където си поиска, но сега
охраняван от двама персонално, трудно успява да се справи. Още две точки за Казалджиев. 12 станаха неговите, колкото и неговия номер 12. Тук в игра се появи и надявам се да съм улучил Валентин Кунтуров с номер 0, тъй като няма номер на гърба си. Същия случай го имам и в Волтрон. Надявам се там пък да нулевия да е Николай Василев. Така че ако има разминаване, ще ми извините, но просто нямат номерация играчите. Якимов сега. Към Младенов. Младежа опита тройка. Не му липсва самочувствие, макар и на 18 години. Цанов. Определено понижиха си коефициента на полезно действие от стрелбата и от 2 и от 3 точки. Домакините от Волтрон и затова в момента губят с... изостават с 7 от съперника. На точна стрелба и на Драгомир Цанов сега. Сега много интересно решение, явно грешка при изнасянето тук. Бях погледнал към статистиката и изпуснах за миг развитието, но в крайна сметка не успяха да се възползват гостите от този подарък. Кунтуров не очакваше такъв бърз пас и топката напусна очертанията на терена. Опит за стрелба от зоната за 3 точки успешен на Якимов, който вече има 15 точки в своя актив след тези поредни две тройки. Върви му стрелбата от далечно разстояние на играча с номер 7 бяло. 48-52. Цанов сега опитва самостоятелно. Добре се измъкна тук Кунтуров. 11 точки за него. Веднага запазват преднината си от 6. Тук хубав опит за пресичане на Георги Тилов. Все малко не му стигна да открадне. Оранжевото кълбо продължава атаката на Волтрон. Касаров. Нарушение срещу него на Кунтуров, ако не се лъжа. Ако не, друго, въпреки че спряха топ реализатора на съперника, неутрализираха го, така че може и да натрупат фалове, но им сега Касаров най-после ще... Ето, бележи. 21-та точка за него. Доста време не се бе разписал, след като направи истински фурор през първата част. Обелязвайки 15 точки, през втората 5 само. И сега 3 минути и половина преди края бележи нови 2. 22 в негови актив, 50-54. Така че интригата е жива. Казалджиев сега. Разхори се из целия обор на противника и отбеляза нови 2 точки. 14 за него. 50-56. На Лобин Казалджиев, 43 години. Също много опитен играч. Младенов сега оставен абсолютно сам на тройката. Явно младостта все още му пречи да се успокои преди стрелбата. Спечели обаче тук борбата. И две точки за Волтрон. Важни, 52-56. Пишем ги отново в актива на Якимов, който има вече 17. Касаров и Якимов са основните реализатори. Докато за спортни настилки петима са, които бележат
и се редуват. Имат на порядък около 10 точки. Хубав пас сега към влезе преди малко Дончев, който пропусна страхотна възможност. Андриан Дончев на 34 години, така бих казал, един от с най-ниската възраст в състава на гостуващия тим. 52 на 56, малко повече от 2 минути до края на третата част. На този път и Якимов пропусна след няколко отлични изпълнения от тройката. И няма как да вкарва постоянно, трябва и другите играчи да приемат малко отговорност. Виждайки, че вече персонално пазен Касаров, трябва да измисли други варианти за атака белите. Нарушението сега е на Божидар Костадинов. Сяда на пеката Илиан Василев. Казалджиев. Виждам, че на номер 12 на гърба пише Тинчев. Така че вече и аз съм тотално объркан. Нали пак не е и Петко Тинчев, но важно е крайният резултат в този сблъсък. Не успя сега Контуров. Или просто казал, Жиев е взел потника на Тинчев. Можем само да гадаем. Контуров 12 точки. 52 на 57. Ще успеят ли Волтрон да се отеглят преди финалните 10 минути? Твърде близко до съперника. Отново Якимов без пощаряне. Просто 20 точки за него. Пета или шеста тройка, ако не се лъжа. 55 на 57 и само две точки е разликата между двата отбора. Три секунди до края на атаката. Трябва да се стреля. Направи го по принуда и сгреши тук Георги Тило. Възможност сега на Волтрон да изравнят резултата. Грешка обаче на и тук без номер, ние номер, мисля, че е номер 0, да кажем, Николай Василев. Няма нищо на гърба си. Ще успеете в защита да се справя тук Волтрон. Дончев. Пропуска под кошия. Важна борба. Отново спечелиха. Ще играят до края явно. Кой ще завърши атаката? Има 3 секунди до края. И много важни две точки за Контуров. 14 за него, 55 на 59. Сега Волтрон най-вероятно ще приключи тази трета четвърт с това нападение. 20 секунди, а те имат вече около 10 за атака. Ще направят всичко възможно, разбира се, да не оставят шанс на съперника. Стрелбан е точна, Дончев овладява. Имат 5 секунди на разположение, гостите да атакуват отново. И нови две точки в много важен момент. 55 на 61 реализира ги Ангел Братанов. Така, при този резултат завършва и третата част между съставите на Волтрон и спортни настилки.
начало и на финалната четвърта част от двобоя между Волтрон и спортни настилки. При резултат 55 на 61 за гостите, които са в черни екипи срещу домакините в бяло. Зала Свети Георги, съди Иван Меториев, Мохамед Алкурди. Девети кръг от редовния сезон на западната Б група Българска баскетболна лига. Още три точки сега за спортни настилки, реализирани, ако не се лъжа, от Кирилов, който е с 13 точки. Кунтуров има 14, Братанов 12, Казалджиев 14 точки, въпреки че на гърба му пише Тинчев. Според статистиката на терена би трябвало да е Галабин Казалджиев. С номер 23 Марин Димитров се е появил за спортни настилки. Сега обаче да видим изпълнението на Костадинов, който е точен. Божидар Костадинов намалява разликата 56 на 64. Касъров с 22 и Якимов с 18 са най-резултатни за Волтрон. Пропуска Касъров, обаче спечели борбата. Продължава да се бори мъжки и бележи две точки още. 24 за Константин Касъров и 58 на 64. Ще успеят ли Волтрон отново, както в началото на двобоя, да намерят верния ритъм и да стигнат до втората си победа? Припомня, че във втория кръг двата отбора се срещнаха и тогава отново спортни настилки. Наделя са 73 на 59. Така че при успех днес момчета в черно ще изпреварят своя съперник и ще го изместят от препоследната седма позиция. Якимов, много тройки за него. Още две точки за Костадинов. 60 на 64. Третата четвърт завършен при равенство 18 на 18. Първата бе за Волтрон, втората за спортни настилки. Най-важното обаче е тази сега, последната. Още две точки за гостуващия тим дело на Марин Димитров. 60 на 66. Успяват да поддържат тази предина от 5-6 точки черните и за сега са по-близо до крайният успех, въпреки че има още цели 8 минути до края. По-важно е според мен кой ще издържи физически. Не бързат, времето работи в тяхна полза. Играещия треньор сега в игра Виктор Виденов с номер 8, Кирилов. Тройка, този път шанс за Волтрон. И сега атака на белите. Много Якимов. До момента е безпощаден от стрелбата за три точки, но вече е по-зорко следен. Към Касъров. Виждате как винаги двама играчи в черно са до Константин Касъров. Той отвори пространство сега към своя съотборник, който не успя да реализира. Всеки кош вече ще тежи особено много. Марин Димитров добре задържа тук. Много мал шанс за спортни настилки. 7 минути и 15 секунди. Показва цялата резервната скамейка на Волтрон, че играч на съперника е стъпал извън игралното поле. Не знам дали при уточнението или забележката. Да, сериозна персонална опека вече на Якимов, тъй като видяха. Ето сега обаче отново го изпуснаха за момент. Той се отказа да стреля. Последни 5 секунди от атаката. Грешката тук е на Киров. Овладя, но изпусна после топката. 3 секунди до края ще имат възможност за още една стрелба Волтрон. Виждате, че се изтегля Касъров на позиция от трите точки. Най-вероятно ето забравиха го за момент. Но и той така поразвали стрелбата си. Василев успя да върне, но Кирилов се пребори. Няколко поредни атаки без коши в двете посоки. Нарушението е на Касъров срещу Кирилов. И второ или трето е това. 6 минути и половина до края на срещата. 6 точки предназначени за спортни настилки срещу Волтрон. Среща, която наблюдавате на живо в ефира на BeOneB Sport TV.
Пребори се обаче стояха на едно място играчите на Волтрон и нови две точки за Гълъбин. Казалджиев, 16 са те в неговия актив и 8 преднина за гостите. Илиан Василев. И той пропуска. Но има нарушение под коша. Загубиха първоначалната увереност домакините и сега им е трудно да си я върнат. Инициативата вече е в тима на спортни настилки. Още една възможност за Волтрон. Сам сега иска нарушение Бождар Костадинов. Няма обаче реакция от съдиите. Кирилов. Много към Казалджиев. Добре бе блокиран чисто от Илиан Василев и възможност за Волтрон пак. Якимов тръгва напред. Касаров също очаква тук да стреля. Не отказа се този път от тройка. Реши да заложи на сигурното. Бележи нови две точки. 26 за него. Дабъл-дабъл между другото. Той вече има и над 10 борби. За Константин Касаров бе въпрос на време да го регистрираме. 62 на 68. Явно интригата ще бъде до последните секунди. Отново чиста игра в защита. Много добра чадър на Касаров. Тук сгрешиха и гостите. Не бързат вече с пробивите. Разчитат на постепенно, но сигурно нападение. Тук и Якимов опита пробив. Сега ще се преборили. Добре, да. Василев успя да спре пробива на съперника, но топката остава владение на спортни настилки. А времето си тече. Вече по-малко от 5 минути до края. Ще седне ли да починем Касаров? В случая прекъсване за състава на спортни настилки. Само за статистиката да обележа, че 13 борби им фактира си Касаров и с тези 26 точки рано-рано постигна дабъл-дабъл. А Якимов има 18 точки. Уточнявам, че това всичките са от тройки. 6 тройки за играча с номер 7 в бяло, Стефан Якимов. Атакуващия гард на белите наистина е невероятен в тази зона. Сега е неточно изпълнение на Марин Димитров. Успяха да овладеят и той именно Якимов, който е с 18 за спортни настилки. Контуров 14, Казалджиев 16 и Кирилов 13. Още две точки. Тук пишем на сметката на Бождар Костадинов, който също мисля, че е вече с 11 точки. По-важното е резултата, че е 65 на 68. Минутите до края 4 и се очертава истинска драма тук в столицата. Неуспешна стрелба, овладяваха борбата отново. 10 секунди още на разположение на гостуващия тим да организира още една атака. Ангел Братанов сега, който също има 12 точки. И виждате, много важен кош. Кунтуров, който е с 16, отново 5 точки преди нас за съперник. Така и не успява да я залеча. Да видим сега опит след няколко много успешни тройки. Съвсем човешко е да сбърка и Якимов от тази позиция. Няма как да бележи постоянно. Пресиран бе тук Кунтуров и бе извършил нарушение срещу него.
точно 3 минути и половина до финалната сирена. Волтрон 65, спортни настилки 70. Димитров. Много Марин Димитров. Кирилов, добра стрелба на Красимир Кирилов. И той вече с 15 точки, 65 на 72, от 3 отново стана 7. Авансът на спортни настилки. Много яки му ще опита сигурно тройка. Вече носа доста по зорко следен, няма толкова празни пространства. Касаров. Нямат много време за атака, отново Касаров. От много трудна позиция, обрита с табло. Бе изтласкан обаче в страни. Напуска сега Братанов. Видим кой се появява на негово място. Да, завърши се плеймейкъра Драгомир Цанов. Като също се отдъхна малко на пейката. Именно той сега ще стреля. Не успя обаче тук да се разпише. 2 минути и половина до края. Седем точки не са толкова много, но казах ви заради това, че развалиха мерника си от стрелбата. Изключвам Якимов и от 3 точки, а и от близка дистанция. Волтрон за сега търпи последствия и виждате какви са на таблото. 65 на 72. Якимов отново опитва тройка. Седма тройка за Якимов. Наистина е невероятен. 7 от 10. 68 на 72. Крачки са оцелени тук на Марин Димитров в важен момент. Много силна втора част на Якимов, докато Касаров пък вече е много здраво пазен и няма как да завършва почти всяка атака, виждате. Опитва се сега и той да изтегли някой от персоналните си пазачи на безопасно разстояние. Този път добре се мушна под коша. 28-ма точка за Константин Касаров. 70 на 72. Минута и половина. Очертава се отново инфарктни последни секунди на този двубой. Цанов сега, ако отбележи тройка, пропуска. Борбата е за Волтрон и възможност да изравнят. Якимов. Пет секунди до края на атаката. Отново Константинов и отново ще хвърли Якимов от много трудна ситуация. Опита с табло, не успя. Една минута, две точки пред нея за спортни настилки и топка в тяхна полза. Няма да бързат. Много каза Алджиев, той опитва тройка сега и в много важен момент. 19 точки, 70 на 75, 50 секунди преди финалната сирена, прекъсване за Волтрон. Видяхте отново най-интересните моменти от последните
няколко атаки на двата отбора. Да се върнем обаче към този инфарктен край на двобоя между Волтрон и спортни настилки. Zoom Design 70 на 75. Броени секунди до края. Какво ще измислят домакините? Касъров. Най-резултатният с 28 точки и 13 броби в техните редици. 42 секунди до края. Предостъпи стрелбата на номер 6-ти Бождар Константинов, който сгреши обаче. Тактически правилно играят спортни настилки и успяха да предизвикат и да има нарушение срещу Кирилов. 30 секунди до края, 5 точки преднина за гостуващия тим, който е близко отново да нанесе второ поражение в сблъсъците между двата тима и 8 за Волтрон и ще успее да го измести от 7-то място. Ще си разменят позициите, ако спортни настилки спечелят, ще се скачат на 7-то място, а Волтрон ще слезе на 8-ма позиция. Много важно изпълнение сега на Галабин Казалджиев, който има 19 точки в своя актив и бележи 20. Прави разликата. 6 е по-трудно става за Волтрон. Отново е точен. 7-ма точка, 21-ва за него и 77 на 70. 27 секунди. Явно ще трябва да търсят бърза тройка и след това нарушение, за да пестят секунди. Касъров. Той се опитва в движение да стреля. Много трудно изпълнение. Да, това е тактиката. Опит за тройка, фал. Опит за тройка, фал. Но 19 секунди, 7 точки, а пък и не се знае дали от наказателната линия, дали няма да продължат да увеличават преднината си спортни настилки. Сега да видим дали ще проработи тази тактика за Волтрон. Марин Димитров може да сложи тук точка на спора, но пропуска от наказателната линия. Успокоява го сега Кирилов. Точен е. 8 точки преднина за спортни настилки. Трябва веднага да опитат тройка. Най-вероятно Якимов ще го направи. Виждате от каква далечна дистанция, каква тройка на Якимов. Невероятна 8-ма тройка за играча с номер 7, който има 27 точки, почти стигна Касъров. Страхотна игра на Якимов, но явно това не е достатъчно. Отново се тройката веднага нарушение. 11 секунди и 5 точки е преднината на спортни настилки. Така явно ще се надлъгват. Ако бе успял и Касъров преди малко, разликата ще да бъде 2 точки, но мал шанс. Ето сега греши напрежението, явно взима връх и нямаше пропуск от тази линия Галабин Казалджиев и остава 5 точки разликата. При втория обаче бележи 22 за него. 10 секунди и 6 точки преднина за спортни настилки срещу Волтрон. Имат право на още един тайм-аут. Не знам какво ще измислят за тези секунди, доставащи до края, но още веднъж да ви спомена най-резултатните. До момента за Волтрон Константин Касъров, центърът на домакините, 28 точки и 13 борби, дабл-дабл. Другият топ играч, бих казал Якимов, с 8 тройки, наистина нещо рядко срещано по нашите баскетболни полета и 27 точки за него. За състава на спортни настилки, над всички, включили се така в по-късен етап на двобоя, Галабин Казалджиев с 22. Кунтуров има 16 и 7 борби, Кирилов 15, също 7 и Братанов, така че доста реализатори в спортни настилки, но явно това за сега им носи успех. Да видим сега, 10 секунди преди края, естествено, че ще се търси бърза тройка. Много трудно, да ни каже, почти невъзможно е задачата на Волтро, но чудеса стават, Коледа наближава, да видим сега. Касъров ще стреля. Много далечна дистанция, няма шанс и това мисля, че беше всичко в този двобой. Да. Още преди последния съдийски сигнал. Това е и крайният резултат.
73 на 79 отбора на спортни настилки за втори път от сезона от началото на западната Б група Българска баскетболна лига надигра състава на Волтрон. Добро начало за домакините, но след това отстъпиха инициативата и до края съперникът така и не пусна водачеството. 79 спортни настилки, 73 Волтрон. Настявам се, че сте останали доволни от този двобой от деветия кръг на западната Б група Българска баскетболна лига. Само след кратко прекъсване от 15 часа започва и следващия двобой в програмата BioAmbi Sport TV, този път от А група Запад Балкан 2 срещу FAB5, така че не сменяйте канала.